Яне, интересно е мнението на господин Стоев след тази загуба, втора поредна като гост. Левски сдаде и първото място. Едва ли това е най-важното, ще ми кажете в момента, но сигурно не сте доволен от представянето на вашите футболисти. Еми, не съм, определено съм доволен от това, което видях. Аз това им казах сега и след матча, че не мога да излизаш, да не загубиш матч. Трябва да излизаш да го, така да го взимаш този матч, да, така да излизаш с увереност, че си водач в класирането и да направиш всичко възможно да го вземеш. Страшно много брак имаше в нашите действия, всяка една линия на, така, на отбора, и така общо взето почти нищо не се получи от това, което искахме, да контролираме играта, да има бързи така флангови атаки. Ние почти нямахме флангови атаки, така епизодични, постоянно вкарвахме топката в центъра, където лесно я губихме, и давахме възможност на отбора на Беро така да организира бързи контратаки. Създадохте и много малко голи положения, почти не се сещам през първото по време, Краев от близка дистанция можеше да реализира, а не успяхте да реагирате и по адекватния начин след отбелязването на гол. Слабост на сините този сезон, не могат да наваксат, когато изостават в резултата. Защо се случва? По принцип нямаме все още това, което го виждам, поне днеска, което го видях. Това спокойствие, тая креативност в... така в завършването на дадени ситуации, в подаването, в извеждащите пасове. Така в интерес на истината, така много се лутахме и така общо взето нямаха решение футболистите на терен. И Диаби се контузи, Китамбала отново не можа да помогне на атаката. Взехте нов нападател, но като че ли той Георги Иванов призна, че във всяка една фаза на играта, особено в нападение, търсите подсилване. Е, търсиме, да, ние сме се ангажирали вече така, евентуално с поне ще опитаме да привлечем тези футболисти, които така на мислиме, че ще ни свършат добра работа, тъй като се вижда, че в офанзивен план така имаме проблем. Казахте, не трябва Левски да излиза, за да не загуби матча. Не натежа ли много това първо място, на което Левски се държа няколко кръга? Именно преди това, че едно равенство отново щеше да изкачи сините на върха. Аз пак това казвам, аз имах чувство, че повече мислят как да не загубят матча. Не бива така. Просто те излизат и се стремат да победат. Няма гаранция, че ще победат, но това трябва да им основната нагласа. Така специално днеска това, което видях, и особено второто по време, така не видях това, което ми се искаше да видя. Много работа ще имате в оставащите дни и тези официални матчове, които предстоят. Гостуване на Ботев, след това матч в Ловеч за купата и отново матч с Литекс. Може ли Левски да тръгне по-надолу и да се срине, или пък вярвате, че тези футболисти, с които разполагате, ще се вдигнат? Ами те трябва да се вдигнат. Ясно е, че остават съвсем малко матчове, сгъстена програма. Но общо взето, аз си казах и при ваши колеги, пролетта ще се решат кой ще е шампион, кой ще играе за Лига Европа. Така, хубавото е, че в момента българското първенство има така доста равностойност и така и доста отбори ще губят точки. Пречи ли ви тази не особено богата, широка резервна скамейка? Виждаме някои отбори си позволяват една ротация да запазят част от звездите си. Еми, пречи няма как да не пречи. Като нямаш достатъчно така дълга скамейка, това няма как да не се отрази. Особено говориме сега в този сгъстен цикъл, тъй като някаква степен умората натежава върху дадени футболисти, тъй като те изиграха доста мачове през този сезон. И липсата на евентуално за мен, за някаква опция, възможност за ротация, така ще се отрази на отбора. Но тези три матча те трябва да се справят с... Аз казах, най-вече те трябва да се справят с по-скоро психически с това, което им предстои. Не толкова физически, когато психически са така устойчиви, така няма да имат проблеми с изиграването на тези матча. Когато има някаква лабилност, вече става проблем. Добре, пожелаваме успех, господин Стоев, и ви благодаря. Психически е проблема в Левски. Сините бяха излезли едва ли не да не загубят тази среща. Това е мотото от изказването на Стойчо Стоев, поне според мен, Иляна, отново към теб. Точно така, когато излезли...